И така хора, здравейте, аз съм Gaming Search HD и днеска правя едно малко туториалчи за как да играем Minecraft с некупен аккаунт, но с ваш скин. Другите хора няма да го виждат в серверите, но това е друга тема. Първо влизате в Mineshaft-а. Ще оставя линк за това, за тази майничка. И чакам само да логаутна. И отивате на Downloads и теглите ето това Mineshafter Launcher, което е за което е за лаунчера на Mineshafter. И след това, нали, където сте си го изтеглили, аз съм си го оставил ето така. Само да логаутна от всякъде. Да го включи да се махна. Араде. Зарежа малко бавничко горе-долу като Minecraft, но това е друга тема. И пишете си но първо регистър. Отивате на моят junk аккаунт. Регистрирате се. Да. Така, повтарят се там пароли. Добре. И примерно пишете те за някакви имена рандом. Слагате рандом дати, така аз сега сложа моите. Така. Не знам дали ще приеме 99, 96 ще сложа. Това го пишете нещо си, така, асет. И какво не е добре. Чакай, аз съм написал как трябва. Така. И така. И се регистрирате. Да. Да, се регистрира с този аккаунт. Добре, регистрирате се тук навсякъде. След това отивате на логин. Или там на вас, което ви е. Защото, да. Ще добавя друг много. И нали добавяш имейла тук. Проверка с вашия достатъчна почта. Анулиране на паролата. Проверка на паролата. Слагате си паролата. Не знам дали написах правилно. Така. Пишеш, така не слагате дом. И изчакате да ви се реди. Така. Отивате там в Gmail си и потвърждавате, че сте се регистрирал в сайта и директно ви препраща тук така. И натискате влизане. Зарежда. И веднага ви се отваря нататък прозорчето Sign View. И вече сте вътре. След това отивате тук и отивате на Settings. Примерно искаш да си с някакво друго име. Хасан Ахмедов. И парола колко? 33 66. И натискате 6, сет. И вече юзернейма ви е такъв. Това няма да го пипам, защото после трябва да се оправя. И отивате тук и си пишете Хасан Ахмедов. Паролата ви 22 33 66. И ето ви Хасан Ахмедов.
Вие сте официално турчен и сте рязан, разбира се. Разбира се, без всички такива парите. Колко старате, че той е майна? 5 минути. Добре, хубаво. Това между другото е много хубав метод и ако искате да се направите скин, отидете в нова скина. И ето тубата Survival Mana, да. И ето ви, вие сте Хасан Ахмедов. Ето Хасан Ахмедов, как just needed enchant. Enchant. Там бе enchantment. И вече може да си играете с каквото си искате скинче. Моя е такъв скин. Много нещастен. И да, преинсталирам си компа, което е хубаво. Но се дразна, че в Optifine пречи тук да... Не мога да си направя това. Видеоекрана, да. Съжалявам. Не мога да си направя екрана на Full. И стои така на Mac черен. И да, това, като общо взето е това. Надявам се да ви е помогнало някакси. Майна. Надявам се да ви е помогнало някакси. Благодаря, че гледахте това клипче. Не забравяйте, моля ви се много. Не знам за какво крава, какво правиш тук. Дяволите. Ой, крава. Ти пък какво правиш? Ей, богу! Гледай какво става. И да, моля ви се да лайкнете клипчето. Моля ви се, защото са беден си да ми базика са, ако искате лайкнете клипчето, майна. Не ми пречи, майна. Сеща се, майна. Тука племе ми говорим на тихо. Сеща се. И на майка ти. Да, аре, това беше от мене, не знам за просто. Да, сам се случи. Да. Както и да е. Надявам се да ви помогна някакво. Още две. Надявам се да съм ви помогнал по някакъв начин. Благодаря, че гледахте клипчето. Искам да ви благодаря за 1000-та там гледания, за 34 абоната. Много ви благодаря. От септември нататък, това е септември, това е 9 месец. 3 и още 2, 3, 6 месеца, 33 абоната, 1000 гледания. Това не ми пречи, не търся известност, търся селени, които ги намерих сега. Ето ги, мангали, расисти, бяги, долни. Готино между другото. И да, благодаря ви много отново. И да, това беше от мене. До скори срещи, да. Скоро виждане, там, чуване, гледане, аре, някой ви спами. Благодаря. Ай, чао.